Община Казанлък е подготвила наситена програма за най-цветните и празнични дни в Казанлък. Тя започва с избора на Царица Роза 2024, 56-то издание, което ще се проведе в Дома на културата Арсенал на 17 май. На 19 май в село Черганово, на 25 май в село Кънчево, на 26 в село Розово и на 1 юни в село Ясеново ще има възможност хората да се насладят на ритуала Розобер. На същите дати те могат да присъстват и на ритуала Розоварение в етнографски комплекс Кулата и в Музея на розата. На 26 май всички ще бъдат вдъхновени от пъстрата улица на занаятите. На 31 май, петък, от 20:30 часа на площад Севтополис ще се проведе официалното откриване на празника на розата за 2024 година и коронясване на Царица Роза 2024, като емоциите ще бъдат допълнени от международен фолклорен фестивал. На 1 юни гостите ще посрещне Rose Wine Expo, 13-то издание, търговско изложение и златен килик с национален конкурс за вино розе. В този ден на сетивата от 17 часа в парк Розариум ще се проведе и хлябът на българина, изложба с конкурсен характер на български хляб и традиционни ястия. На 2 юни, неделя, от 10 часа традиционно ще се проведе и ритуалът Розобер край Казанлък. От 12 часа в център на града празничното дефиле ще потопи всички в различни цветове и звуци. От 20 часа на площад Севтополис ще е официалното закриване на празник на розата 2024.